Кой е моето, Ваня? Ай, станете, бе, стани, бе, стани, бе. Не, бе, брат, стани, бе. Ваня, помогни му, ма. Ан така, Васко. Yeah, baby. Rock and roll. Rock and roll. Водяш. Снимай малко мене. О. Hello, baby. Къде побързо, бе, Васко? Ти нали викаш, че можеш, бе? Скъви краката. Давай, давай. Турбо, ай, нитро. H2O. Преди път сме господаря. Искаш? Браво! Браво, бе, супер! Само тъй! Гледай в пътя! Давай. Ти можеш, бе, Васко, давай, ти си по-бърз, бе. Ти си по-бърз от нея, бе. Нали викаш, че можеш да си превариш, давай. Не те начих, бе, Васко, така правиш, хлъзгаш се настрани. Както караш, това, и не ски, там, кънки. Той същото. И не скънки на лед. Друго е, аз мога да ги карам. Не, той същото е нещо. Нали те се хлъзгаш? Оле, майко! Стани на трибата моите вънкаш, нали? Това са ръбиката. Чакай, бе. Айде сега я. Нещо да кажеш? Коста! Трудно ли? Трудно е! Но за мен не идеш класа пра. Да пустай тук. Да, пускай турбо. Гледай как пуста. Как пуста. Погориш си, с подолу си. Васко, погордим си даваш турбо, а? О, бат. Зипът. Аз съм зипът. Но е, че ти зипът. Давай по-бързо. Давай по-бързо, бе. Нали викаш, че можеш? Окей.